Покани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Над 1000 са били посетителите в Националният парк-музей Самуилова крепост само в дните на априлската ваканция. Това отчита информаторът на обекта Гергана Сандъкчиева. По нейни данни, най-сериозен интерес е проявен от подрастващи в ученическа възраст, изучаващи сега история на България, които са идвали със своите родители, защото няма организирани туристически пътувания. В интерес нисната априлската ваканция е времето, в което се организират екскурзии, свързани с посещение на национални обекти, свързани с историята на България. За съжаление, през изминалите 2 години такива екскурзии не можеха да се организират от училищата и да се провеждат така наречените открити уроци по обекта. Но това, което на нас ни направи впечатление, голям интерес от страна на семействата да посещавайки обектите, децата да научат по различен начин историята на България. Имахме огромен интерес през изминалата седмица. Почти през цялото време се застъпваха семействата и това, което ни направи впечатление, че 80% от тях споделяха, че децата им в момента учат историята на България и искат да научат повече за нашите владетели, за нашите истории, посещавайки националните ни обекти. Отговаря ли на очакванията точно на търсенето на учениците, като дадено самият Национален парк музей, като всичко, което предлага и интерактивно, за да се докоснат те по-пълноценно до свързаното с Самуил? Мисля, че да, имаше много положителни отзиви след посещението ни на обекта. Споделяха, че за децата е било много интересно. Прави впечатление филма, който постоянно се представя в музейната зала, както и изложбата, която е подредена в горната ни част на обекта в закритата землянка, изложба посветена на 1000-годишното от управлението на Самуил. Тази изложба реално дава информация за периода, в който е живял и управлявал Самуил. Така че информацията, която получават, е много богата и много лесно възприемчива за децата. Припомняме, че един от най-големите символи на първото българско царство, Националният парк-музей Самуилова крепост, беше включен в кампанията на голяма търговска верига под надслов «Ние обичаме България». В експозиционната зала на обекта вече има огромен екран, на който се излъчват аудиовизуални материали чрез проектор. Разположени са малки холовитрини, които представят военни облекла и оръжия, характерни за армиите от времето на българския цар Самуил. Предстои реализирането и на вторият етап от проекта «Ние обичаме България». Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.